Значи се спират на нещата. Също искам една да върна въпроса ти. Сега секунда да си взема дрехите и вещите, които имам. Ето тук под ръка ми е едно портмоненце, много мъничко, което ми го прати една приятелка от Лондон с огледалци. В никакъв случай, просто тя живее там и ми го беше пратила. Сега ще покажа и другите работи, които съм скупвала аз и които са ми пращали като подаръци. Значи, това е на знамето на Англия. Ето. Знаете, трябва да се вижда по-близо, другата страна по-далече. Секунда. Това съм се го купувала аз. Само не знам какъв се за малко. И не знам, аз тук записвам някакви видеозаска. Записвам видеозаска. Има и още други неща, но сега им се показват.